Слава на Бога, нека Бог да ви благослови. Днеска събрани в присъствието на живия Бог, нека да чуем Божието Слово, което е боговдъхновено от бите до откровение и което е живо, което е мощно, което е благословение за всички народи и племена. 113 псалом, искам с него да ви поздравя, който казва: Алелуя, хвалете слуги Господне, хвалете името Господне, да бъде името Господне благословенно от сега и до века, от изгряването на слънцето до залязването му. Името Господне е за хваление. Господ е високо над всичките народи. Неговата слава е над небесата. Кой е като Господ нашия Бог, който макар трона му да е във висините, пак се снижава да преглежда небето и земята. Въздига сюрмаха от пръста и възвишава немотния от борището, за да го сложи да седне с първенци, да, с първенците на людите му, който настанява в дом бездетната и я прави весела майка на деца. Алелуя! Амин! Нека Бог да ви благослови. Нека да се молим, нека да издигнем глас към Господа, защото Неговото дело, любезни души, е благословение за всички народи и племена. Бог дойде на тази земя, умря и възкръсна в третия ден, за да имаме това свято освещение пред Него. Нека Бог да ви благослови, нека да се молим, нека да издигнем глас към Бога. Ей, святи душе, благодарим Ти, Господи, Татко мой. Благословенно да бъде името Ти от сега и до вечни векове. Благодарим Ти, Господи, за този прекрасен ден. Благодарим Ти, Господи, за дъжда. Благодарим Ти, Господи, Боже мой, защото Ти няма да оставиш народа си, но Ти благославяш, Ти укрепваш людите си, Господи, за да живеем един свят, угоден живот на Тебе, святи душе. Благославяй, душе моя, Господа, и всичко, защото Ти в нас, нека хвали Тебе, живия Бог. Да, Господи, Татко мой. И както псалмопевица казва в този псалом: Алелуя, хвалете слуги Господне, хвалете името Господне, да бъде името Господне благословено от сега и до века. Защото Твоето Слово, святи душе, е благословение за всеки един народ, за всяко едно племе, за всеки един човек, който търси Тебе, всемогъщия Бог, който, Боже мой, отваря сърцето си за Тебе, който Те благославя, който, Господи, Татко мой, издига Тебе, всемогъщия Създател, над всичко останало в този свят. Защото, Господи, Татко мой, какво е в този свят? Нашите очи виждат, Господи, Татко мой, това, което Сатана е приготвил за душите, които са без Тебе. Ние сме Ти благодарни много и ние Те молим, Господи, Татко мой, сега Ти да ни укрепиш, да ни дадеш мъдро сърце, за да живеем за Тебе, Татко мой, да Ти служим с дух и истина, защото Ти, Господи Боже мой, си дух и Ти си положил в човека от своя си дух и ревнуваш до завист, Господи, Татко мой, за духа, който си положил в човека. Затова, святи душе, когато нашите прародители Адам и Ева съгрешиха, духът в тях умря. Но ние сме Ти благодарни за това, че Ти изпрати Своя единороден Син, за да живее този дух, за да възкръсне във възкресението заедно с Твоя Син. Да, Господи, Татко мой, ние сме Ти благодарни, Господи, Татко мой. Ние сме Ти благодарни за тази голготска жертва.
Ние сме ти благодарни, Господи Боже мой, за смъртта и за възкресението. Ние сме ти благодарни, Господи Татко мой. И ние те молим сега, ти да ни дадеш мъдро сърце, за да живеем според Твоята воля. Господи Татко мой, защото Твоето Слово е живо, мощно и деятелно Слово. То благославя, то укрепва народа си. И ние те молим, святи душе, да ни пазиш от всякакви беди и катастрофи. Да, Господи Татко мой, благославяй душе моя, Господа. И всичко, защото ти в нас, нека хвали Тебе, живия Бог. И тези люди, които не са дошле, които имат здравословни проблеми, тези, които, Господи Боже мой, са по своите работни места, ти ги благослови. Ти, Господи, излей от духа си върху тях и ги води на зелени пастбища при изворни води, защото ти си Бог над боговете, цар над царете, господар над господарите. Ние те молим, Господи Татко мой, ти да докоснеш людите си, ти да осяеш с лицето си върху народа си. Така те моля, Господи Боже мой, и за семейството, и за брат Илия Панов, Господи Боже мой. Ти, Господи Боже мой, сега ти да утешиш тяхните сърца. Ти да ги благословиш, Господи Татко мой, да дадеш победа в живота им. Защото, Господи Боже мой, ти знаеш, че тяхния баща неговия баща е починал. И ние те молим, Господи Татко мой, ти да утешиш тяхните сърца, да ги благословиш, да им дадеш сили, радост в живота, за да живеят за Тебе, Господи Татко мой. Защото ние знаем, Господи Боже мой, че един ден ние ще се видим отново всички в Божието царство. Благодарим Ти, Господи Татко мой, и ни помогни да изградим правилно, Господи, своя начин на живот върху здравата основа, която си Ти, Исусе Христе. Защото пътят, истината и живота е в Тебе. Няма други път, няма друга истина, при когото ние можем да дойдем, за да се поклоним. Затова, Татко мой, ние те молим и за хвалението тази сутрин. Ти да го благословиш, ти да дадеш победа, Господи Татко мой. И чрез това хваление, Господи Боже мой, ние да достигнем, Господи, това благословение, с което Ти благославяш народа си, с което Ти, Господи Татко мой, даваш живот на всяка една душа. Благодарим Ти, Господи Татко мой. Благодарим Ти за милостта Ти. Благодарим Ти за любовта Ти, Господи Татко мой. Благодарим Ти за този прекрасен ден, който ни подаряваш за слава Твоя, Татко мой. Защото славата принадлежи на Тебе, святи душа. Да, Господи. Сега мини от сърце на сърце. Сега, Господи Татко мой, отвори, Господи Боже мой, сърцата ни за Тебе, живия Бог. Благослови ни, Господи Татко мой. Чрез молитва, Господи, святи душе. Ние идваме пред Тебе, Татко мой. И ние Те молим, Господи, святи душе. В името на Исус Христос просим и молим от Бог Отец благословение върху нашия град, върху България, върху управниците ни, Господи Татко мой. Ти да им дадеш мъдрост, за да управляват държавата, Господи Боже мой, според Твоята воля. Защото Ти благославяш. Ти укрепваш народа си, Господи Татко мой. Ние Те молим, Господи, за тези, които са безработни. Да, Господи. Ти да отвориш място, Господи, за работа и за тези люди, Господи Татко мой. Моля Те, Господи, святи душе, благослови ги, укрепи ги, святи душе. Благодарим Ти. Благодарим Ти за този прекрасен ден, който ни подаряваш за слава Твоя, Татко мой. Ти мини от сърце на сърце. Благослови и укрепи народа си, Господи Татко мой.
в името на Отца и Синът и Святия Дух. Просим и молим това от Тебе. Амин, Господи. Амин, Святи Боже. Нека да хвалим името Божие. Тази песен, която ще изпеем, се казва така. Разменям скръбта си, разменям срама си, разменям всичко за радостта в моя Бог. Колко от нас са изпитвали радостта в Господа? Защото радостта в Господа, казва Словото, е нашата сила. Айде, нека да се обърнем един към друг. Ей, това много обичам така да го правя. Всеки път да правя това. Нека да се обърнем и да кажем, радвай се в Господа. Радвай се в Господа! Алелуя! Алелуя! Готови ли сте тази сутрин да хвалиме Господа с цялото си сърце и цялата си душа? Готови ли сме? Да! Алелуя! Алелуя, ще се радвам! Господи, Господи! О, да!
си ти за мен. Ще кажа още дай, още отдай в моето сърце, защото ти си ганера, ти си ганера, аз на тебе уповавам, само ти заслужаваш, аз да те прославя, мой спасител си, мой приятел си и мой цар. Ти си моя ганера, ти си ганера, аз на тебе уповавам, само ти заслужаваш, аз да те прославя, мой спасител си, мой приятел си и мой цар. О, толкова велик си ти, толкова добър си ти за мен, за мен. Ще кажа още дай, още отдай в моето сърце, Господи. Толкова велик си ти, толкова добър си ти за мен. Ще кажа още дай, още отдай в моето сърце, защото ти си ганера, ти си ганера, аз за тебе уповавам, само ти заслужаваш, аз да те прославя, мой
за милостта и милостта. Живота си предаде в жертва за света. И днес аз ти дарявам своята опис песента. Ти си вечният творец, възкръсналият цар. Остави празен гроба, над смъртта си Господар. И от Него освободени ще носим светлина. И ето аз съм с вас, чак до края на света. Ти си вечният творец, възкръсналият цар. Остави празен гроба, над смъртта си Господар. И от Него освободени ще носим светлина. И ето аз съм с вас, чак до края на света. Идваме пред Тебе с песена хвала. Молим за свобода, и милостта. Живота си предаде в жертва за света. И днес аз ти дарявам своята опис песента. Ти си вечният творец, възкръсналият цар. Остави празен гроба, над смъртта си Господар. И от Него освободени ще носим светлина. И ето аз съм с вас, чак до края на света. Ти си вечният творец, възкръсналият цар. Остави празен гроба, над смъртта си Господар. И от Него освободени ще носим светлина. И ето аз съм с вас, чак до края на света. Ти си вечният творец, възкръсналият цар. Остави празен гроба, над смъртта си Господар. И от Него освободени ще носим светлина. И ето аз съм с вас, чак до края на света. Благодаря ти за свободата, за свободата, за любовта. Тази сутрин, Господи, идваме пред Тебе, такива каквито сме, Татко. Идваме и отваряме сърцата си за Тебе. И казваме, виж сърцата ми, Татко. Прегледай ни, Боже, това, което е дълбоко вътре в нас. И ако има нещо, което ни притеснява, аз те моля с Твоята любов, Ти да промахнеш сега. Ти да изчистиш и Ти да измиеш, Татко. О, прости греховете ни. Прости ни всичко, което сме съгрешили пред Тебе. Имаме нужда. Имаме нужда от Тебе, Татко. Слава на Бога! Нека Бог да ви благослови. Нека да седнем. Да заемем местата си.
Любезни души, нека Бог да благослови всяка една душа. И Бог да отвори очите на всеки един и неговото сърце за Господа. Защото, любезни души, без да отвори Бог сърцето на човека, той си остава такъв какъвто е. Човек на буквата, човек на духовно неразвит. Така че нека Бог да благослови всеки един и Бог да ни даде мъдро сърце, за да живеем според Божието Слово. Амин. Защото Бог е този, който благославя. Бог е този, който укрепва народа си и с вяра ние се спасяваме. Без вяра ние не можем да влезем в Божието царство. Така че, любезни души, с вяра ние четем Божието Слово. С вяра ние изискваме от Господа на Святия Дух да ни води на зелени пазбища при изворни води. Защото без вяра ние не можем да видим лицето на Господа. Така че тази вяра, която е дар от Господа, която е благословена, която е жива, която е мощна, защото Божието Слово от Битие до Откровение е Боговдъхновено. Така че нека Бог да благослови всеки един. Всеки има възможност в този свят да избира своя път. Всеки има възможност да избере как да изгради своя начин на живот, докато сме на тази земя. Но нека да помним, че идва ден, когато ние ще се срещнем с нашия Творец, който е Творец на цялата Вселена. Ние няма да избегнем от съда на Господа. Но ние трябва да се молим и да искаме от Бога, Бог да ни благослови, докато сме на тази земя, Бог да ни даде мъдро сърце, за да живеем един свят угоден живот на Господа. Защото по този начин ние ще бъдем чисти в сърце и пред Господа и за самите нас да изградим правилно своя начин на живот, докато сме на тази земя. Любезни души, вие знаете, че премина един катаклизъм през България, който е много тежък и ние благодарим на Господа за това, че няма жертви. Ние сме благодарни на Господа и за дъжда, който се излива отвънка. Нека Бог да благослови, защото по някой път ние казваме: Господи, достатъчно е това, което се излива отвънка. Но Бог знае. Бог знае защо дава дъжд на земята. Ние, любезни души, можем да искаме от Господа Бог да ни благослови. Спомнете си пророк Илия, един от старовременните пророци. Бог му каза: помоли се и няма да вали дъжд на земята 3 години и 6 месеца. И не капна нито капка дъжд на земята 3 години и 6 месеца, нито роса на земята имаше. Това е Божието Слово, което, любезни души, Боговдъхновено, което е силно, което е вярно, според оригинала, който е Бог Отец. Така че ние, когато вярваме, когато ние живеем според Божието Слово, ние вярваме, че Бог прави всичко добро за нас. Защото, любезни души, всичко си има своето добро. Вятърът, дъждът, снега, абсолютно всичко, което
се дава на тази земя, е всичко за слава на Господа. Така че ние трябва да му благодарим. Да кажем: Господи, ние сме ти благодарни за дъжда. И малко повече ще копаем заради бурена, но ние сме благодарни и заради бурена. Ние сме благодарни на Господа и за това, което Той дава. Защото, любезни души, снощи ние отидохме, прекопахме на бърза река и заваля, и ние сме благодарни на Господа за това, че има възможност. Само тези, които стоят и се скръстват, казва ръцете Словото Божие в притчи, които се скръстват ръцете и стоят на своите легла и размишляват дали вънка има лъв или тигър или какво да е. Това е Божието Слово. Ще дойде сюрмашията върху тях. А ние трябва да благодарим на Господа. И да кажем: Господи, ето ние сме ти благодарни и ни дай мъдрост как да постъпваме. За да живеем един свят, угоден живот на живия Бог. Така че, любезни души, по някой път ние, когато чуем, че дойде някой човек от чужбина или от където и да е, църквите са пълнят. Но аз искам да ви кажа, че нека да... защото от еди кой си е дошъл преди нас нашия Господ Исус Христос в Божия храм. И Той слуша твоята молитва. Той се радва на хвалението. И Той ти дава мъдрост върху Словото. Защото ако Духът в нас не оживее, в петък ние имахме добра дискусия върху водителството на Духа. И всеки един си носеше Библията и всеки един искаше да чете от Божието Слово. Водителството от Духа. До вечера ние ще имаме третата част. Ние ще гледаме водителството на Духа. Така че нека Бог да ни благослови, да не бъдем мъртви християни, но да бъдем живи християни, да бъдем съразпнати заедно с нашия Господ Исус Христос, за да възкръснем за вечна слава заедно с нашия Господ Исус Христос. Амин! Слава да бъде на Бога! Нека Бог да ви благослови! Затова ние не трябва да чакаме някой човек, за да дойде, или както в Ерусалим имаше една капалня, капалната Ветезда, и идваше ангел от време на време и размъщаше водата там, раздвижваше водата, и който беше болен, първи, който влизаше в нея, той изцеляваше. Но Бог, любезни души, няма да те чака. Бог иска от тебе ти винаги да бъдеш готов за Неговото идване. Да изградиш правилно своя начин на живот върху здравата основа, която е Божието Слово. А Божието Слово, това е Господ Исус Христос. Така че, нека Бог да ни благослови. Аз искам да прочета едно съобщение, което ние бяхме тези дни много благодарни на Господа, че имахме възможност да се срещнем с брати и сестри, да бъдем в общение заедно, да имаме това служение, което Бог ни представи тези дни. И ние сме благодарни на Господа за това общение, което ние имахме в четвъртък, на 24-ти в Добромирка с други брати и сестри, които бяха дошли там, и имахме едно свято общение заедно с тях. Там се прочете, и това ще бъде разпратено по Божиите църкви в България, за
едно голямо събиране, което в Самоков, в залата около 3000 човека събрани на едно място. Това е нещо добро. Това е нещо хубаво, когато не чакаш от някой гост нещо да те донесе. Но очакваш от Господа да те благослови и да ти даде мъдро сърце, за да живееш един свят, угоден живот на живия Бог. Божия църква в България, скъпи братя и сестри, изпълнени сме с благодарност към нашия Господ Исус Христос, който е чул молитвите на повече от 3000 души за опазване на майка България от бедствия и природни катаклизми, които с вяра бяха пренесени на Националната конференция за обновление и възстановяване в Святия Дух. Състоял се на 20 май в град Самоков. Само денонощия след конференцията всички ние преживяхме най-силното земетресение, което сполетя България в последните 100 години. Бог обаче опази народа ни от смъртна опасност и страната ни от катастрофални разрушения. Насърчете се, Бог чува и отговаря на молитвите ни. Амин. Амин. Вярвайте с цялото сърце в Исуса Христа. Живейте живот на святост. Прощавайте се, искайте прошка от Бога, от ближния си. Пазете се от грях. Вършете Божията воля. Бедствията, които сполетяват земята, са предвещани в Божието Слово, Библията. Като знамения, които предхождат второто идване на нашия Господ Исус Христос. Не се страхувайте от тях, защото имената ни са записани в книгата на живота. И каквото да се случи, ние ще видим Божието лице. Мир вам. От името на националното ръководство на Божия църква в България и всички, които ни подкрепиха на Националната конференция за обновление и възстановяване в Святия Дух, които се състоя на 20 май 2012 година в град Самоков. Слава да бъде на Бога! Нека Бог да ви благослови и наистина, любезни души, ние да имаме тези ценности и да имаме това обновление в Святия Дух. Защото без обновяването на Святия Дух ние не можем да бъдем служители на Господа. Без Святия Дух, който е водител, който ни е съживил от мъртвите и който е благоволил в нас, за да положи дух на живот, дух на благословение. Любезни души, всички тези хора, които са в света, те са хора, които в тях духът е умрял. Поради греха, който преди хиляди години умря в Адам и Ева. Нашите праотци. Чрез тях грехът дойде в света. И духът умря в тях. Наистина, ние виждаме много хора, които живеят, които се радват, които скърбят, които
извършват други дейности, но това е душата, която е в тях. Емоциите и всички останали неща, които това е душата, която е в тях. Те живеят, но духът в Господа, той е мъртъв в тях. Защото той не е хранен. Той не се храни от Божието Слово. Той не живее според Божиите наредби. Слава да бъде на Бога. Днеска ние ще имаме, любезни души, едно слово, което ние можем да го свържим с духът, който ни води и който ни извежда на зелени пазбища при изворни води. Това е в Езекил, може би вие сте чели Езекил 37 глава. Тогава, когато Бог говори на Езекил чрез Божието Слово, като каза в 37 глава от първия стих надолу. Аз искам да прочета това Слово Божие и ние ще размишляваме върху него. Полето с сухите кости. Господната ръка беше върху мене, да ме изведе чрез Господния дух и ме постави сред поле, което бе пълно с кости. И ме преведе край тях наоколо, и ето имаше твърде много по откритото поле. Ето бяха твърде сухи. И ме рече: Сине човешки, могат ли да оживеят тези кости? И отговорих: Господи Йова, ти знаеш. И пак ми рече: пророкувай над тези кости и им кажи: сухи кости, слушайте Господнето Слово. Така казва Господ Йова на тези кости: ето ще направя да влезе във вас дух и ще оживеете. И ще сложа и жили върху вас и ще ви облека в плът и ще ви покрия с кожа, и като вложа дух във вас, ще оживеете и ще познаете, че аз съм Господ. И той и тъй пророкувах, като ме бе заповядано. И като пророкувах, произлезе шум и ето трус, и костите се събираха кост с кост. И като погледнах, ето жили, плът израснаха по тях и кожа ги покри отгоре, дух обаче нямаше в тях. Тогава ми рече: пророкувай за духа, пророкувай, сине човешки, и речи на духа: така казва Господ Йова. Ела дух от четирите ветрове и духни върху тези убити, за да оживеят. И пророкувах, като им заповяда. И духът влезе в тях и те оживяха и се изправиха на краката си огромна войска. Тогава ми рече: сине човешки, тези кости са целия Израилев дом. Ето те казват: костите ни изсъхнаха и надеждата ни се изгуби. Ние сме загинали. Затова пророкувай и им кажи: така казва Господ Йова, ето поради народе мой, аз ще отворя гробовете ви и като ви изведа от гробовете ви, ще ви изведа в Израилевата земя. И ще познаете, народе мой, че аз съм Господ, когато
отваря гробовите ви и ви изведа от гробовите ви. И като вложа духа си във вас, ще оживеете и ще ви поставя във вашата земя и ще познаете, че аз, Господ, изговорих това и го извърших, казва Господ. Амин. Слава да бъде на Бога. Любезни души, това е едно пророческо слово, което преди повече от 4000 години се пророкува за Израел. Те бяха в плен. Те бяха в чужда земя. Те бяха далече от Господа. Всякой вършеше това, което виждаше угодно в своите очи. Всякой вършеше това, което, любезни души, им даваше способността да върши всеки своето си дело. И всеки казваше: ох, костите ни изсъхнаха. Ние станахме като мъртви в тази чужда земя. Без нашия Бог, без този, който ни дава живот. Любезни души, това е пророческо слово, което е валидно за всеки един от нас. Идвайки днеска пред Бога, ние идваме за да кажем: Господи, нека Духът Ти да оживее в нас. Нека Духът Ти да бъде благословение за всички народи и племена. Защото Бог ни казва. Защото Божието Слово е истинно. Божието Слово е благословение за всички народи и племена. И това Слово Божие ще се разпространи по цялата вселена. Даниил видя видение, като каза: видях един камък, който се откъсна от канарата, не с човешка ръка, и падна на земята. И този камък започна да расте и обхвана цялата вселена. Братко и сестро, как ти и аз искаме да изградим правилно своя начин на живот върху здравата основа, която е Господ Исус Христос? Ние виждаме тези пророчества за нашия Господ Исус Христос, който дойде. Но ако ние не умрем заедно с Него на дървения Голготски кръст, ако ние не се съразпнем заедно с Него, ние няма да имаме и възкресение. Ние няма да можем да възкръснем в деня на възкресението. Но ние ще се търсим църкви, ние ще се търсим общества, ние ще се търсим хора, които да ни гаделичкат ушите и да казват: вие сте спасени. Но Божието Слово не казва абсолютно съвсем друго, любезни души. Кой спасява? Кой благославя? Кой укрепва живота ни? Кой ни дава живот вечен? Нима не е този, който умря на дървения Голготски кръст. Нима не е този, който възкръсна в третия ден. За Бога има ли нещо невъзможно? Ние виждаме пророчеството, което Езекил споделя в 37 глава и каза: Господната ръка беше
върху мене. Слава да бъде на Бога. Слава Богу. Чувстваш ли Господната ръка върху себе си? Амин. Слава да бъде на Бога. Ако ти не чувстваш ръката на Господа върху себе си, не търси вината в Господа, но потърси, братко и сестро, вината в себе си. Потърси къде си сгрешил, къде си сбъркал в своя живот. Защото идва времето, когато ние трябва да застанем в присъствието на живия Бог. Ние трябва да бъдем ние трябва да чувстваме присъствието на нашия Господ Исус Христос в нашия живот. Ако ние не го чувстваме, ако нашето сърце и нашата душа не изгаря за Словото Божие, това Божие Слово, което е живо, което е мощно, което е деятелно Слово, братко и сестро, има нещо, което куца в нас. Ние ще се оприличим като на тези хора, които са били в робство. Отведени в робство. Отведени и нямат присъствието на живия Бог в себе си. Не чувстват този, който е Бог над боговете, цар над царете, господар над господарите. Любезни души, Твоя дух, който Бог го е поставил в тебе, ние трябва да го храним с Божието Слово. Ние трябва да го поим, за да бъде жив. Защото казва Бог, аз съм дух. Аз съм дух. И моите поклонници с дух и истина ще ми се покланят. Любезна душа, нека да помислим върху тези неща. Човек от колко части е сътворен? 3 части. Кои бяха, брат Иване? Тяло, дух и душа. Момент, питах брат Иван. Кажи, брате. Тяло, дух и душа. Така. Значи тяло, дух и душа. Душата какво е в тялото? Кажи. Чувствата, емоциите, това, което си ти, което азът. Да. Което се казва аз. Всичко това. А духът какво е? Част от Бога. Точно така, брате. Това е, което казва, елате да сътворим човека. И Бог вдъхна в него жизнено дихание. И Бог направи човека по своя образ и подобие. Това е човекът. Това е човекът. Духът е човекът. А това е обвивката. Апостол Павел много правилно, ясно и категорично казва: докато съм в тази телесна хижа, аз съм отделен от Господа. Но идва времето, когато ние ще бъдем с нашия Създател. Амин. Амин. Слава да бъде на Бога. Щем ли, не щем ли, ние ще бъдем, ще се срещнем с нашия Създател. Едни за вечно осъждение, едни за вечна радост с Господа. Амин. Слава да бъде на Бога. Така че, любезни души, пророческото слово е благословение за всички народи и племена. В Лука 4 глава 1 стих ние четем: а Исус, пълен със Святия Дух, когато се върна от Йордан, бе воден от Духа из пустинята 40
дена. Лука 4 глава 1 стих. А Исус пълен със Святия Дух, когато се върна от Йордан, когато прие кое? Водното кръщение и Святия Дух беше слязал върху него в преобраз, в вид на гълъб. И казва, той беше воден в пустинята 40 дена, изпълнен със Святия Дух. Братко и сестра, ние чувстваме ли нашия дух? Чувства ли силата на Святия Дух? Ние трябва да чувстваме силата на Святия Дух. Ние сме в една пустиня в този свят. Без Господа ние сме в пустинята на този свят. Но с Господа ние сме повече от победители. Така че нашия Господ Исус Христос, който умря и възкръсна в третия ден, той беше изпълнен с силата на Святия Дух. И Святия Дух в вид на гълъб слезе върху неговото рамо и казва, почиваше върху него. А ние, Святия Дух, любезни души, чувстваме ли го да почива в нашите сърца? Амин. Слава да бъде на Бога. Това е нещо много добро. Нещо много хубаво. Нека, любезни души, да не бъдем като тези хора, които казваха, изсъхнаха ни костите. Уморихме се да чакаме. Любезни души, Бог може чрез Словото си, защото Той е живо, мощно и деятелно Слово, да каже, ето, днеска изливам духа си върху вас. И нека да чувстваме, че Святия Дух е върху нас. Ръката на Господа е върху нас. И изпълнени чрез Духът на Господа, където и да отидем, ние вярваме, че Бог е верен на своето си обещание. Бог няма да ни остави. Бог няма да ни забрави, но Бог ще ни благослови. Бог ще ни даде мъдрост, за да живеем. И ние ще бъдем живи същества в Господа. Нов човек. Нов човек в Господа. Ние ще бъдем благословени в Господа. Амин. Слава да бъде на Бога. Езекил 1 глава 3 стих казва, Господното слово дойде нарочно към свещеника Езекил, син на Бузи, в халдейската земя при реката Хавар. И там Господната ръка беше върху него. Независимо дали ти си някъде надалече, било то не си между брати и сестри, но чувствай ръката на Господа. Ето, ние четем в първата глава на Езекил, 3 стих. Господнето слово дойде към свещеника Езекил. И ръката на Господа беше върху него. Ние четем в 37 глава. Господната ръка беше върху мене, да ме изведе чрез Господния Дух. Ние трябва да чувстваме ръката на Господа върху себе си. Ние трябва да чувстваме ръката на този, който е Творец на цялата Вселена. Този, който ни е сътворил по свой образ и подобие.
И нека Святия Дух да почива върху нас. Защото по този начин, любезни души, ние ще чувстваме силата на Господа. По този начин ние ще можем да кажем, да пророкуваме за тези сухи кости, които Изекил каза. Съединете се. Имайте жили. Имайте месо. Облечете се с кожа. Това е Слово Божие. Братко и сестро, Словото Божие е Боговдъхновено. То не е за подценяване. Защото, любезни души, ако ние подценим Божието Слово, ако ние се въртим в кръг и се търсим някои стихчета от Словото Божие и си казваме, може и така, може и така, ще бъдем в греха. И грехът няма да те пожари. Ти ще бъдеш в робство отделен от Господа. С изсъхнали кости, умрял дух. Така че нека Бог да ви благослови. Бъдете твърди в присъствието на живия Бог. Бъдете благословени. Чувствайте ръката на Господа върху себе си, защото Бог те обича. Бог е твоя създател, братко и сестро. И Бог няма да те остави. Но поддържай духа си жив в присъствието на Господа. Чрез молитва, пост и молитва. И Бог е верен да те благослови. Бог е верен да те освободи от всякакви неща, които се вършат в този свят. Да се оплакваме един на друг. Да казваме своите неща, които Господ ги е премахнал от твоя живот. Господ е взел твоя грях. Той го е хвърлил колкото стои изтока от запада. Ти си се разпнал заедно с него. Защо, братко и сестро, ние да се връщаме както окъпаната свиня се връща отново в кълта? Или кучето се връща в своя си бълвоч? Защо? Нема Словото Божие не е благословение за всички народи и племена. Нема Господ, любезни души, ще те остави. Нема Господ ще те забрави. Нема Господ ще забрави това, което е направил, което е, защото Той е Творец на цялата Вселена. Той е Творец и на човека. Нема ще забрави човека. Нема ще го забрави. Няма, любезни души, да те забрави. Нежна майка може да забрави своето си чадо. Но Господ няма да те забрави. Господ ще те благослови. Тогава, когато извикаш към Него, Господи, ето, аз извиквам към Тебе. Смили се за мене. Аз съм грешен, недостоен, дори да повдигна очите си към Тебе. И Господ Исус Христос каза, ето този, който беше бирник, който се биеше в гърдите и казваше, Господи, аз съм грешен, недостоен да повдигна дори и погледа си към Тебе, очите си към Тебе. А фарисеят какво правиш? Ето, Господи, аз не съм като този грешник. Аз не съм като този грешник. Ние по някой път мислим, че духът в нас живее. Но се оприличаваме като този човек, който е фарисей
и казва: ето, Господи, не съм като този човек да върша грехове. Ето, аз си давам десятъка, дори от гюземчето, от копара и от всичко, което расте по моята нива. Аз си давам десятък. И Исус се обърна към своите ученици и ги попита: кой си отиде опростен в своя си дом? Кой слезе в своя си дом опростен? Братко и сестра, ние много ясно и категорично знаем кой си отиде. Защото Исус каза: този, който дори не повдигна лицето си към Господа, а казваше: Господи, аз съм грешен и недостоен, той си отиде оправдан в своя си дом. Затова, любезни души, много лесно е ние да хвърлим вината върху някой брат или върху някоя сестра и да кажем: ти си виновен, ти си виновна за нашето състояние. Не, любезни души, нека да погледнем с очите на Господа. Нека да погледнем с очите на нашия Творец. Така че ние ще прочетем Божието Слово. Йоан 5 глава, 21 стих. Понеже, както Отец възкресява мъртвите и ги съживява, така и Синът съживява тези, които иска. Може би днеска много хора казват: Господи, Господи. Може би много хора днеска казват: Господи, но ние повярвахме в Твоето име. Но с делата си ние ще стоим далече от Него. С делата си ние ще бъдем далече от Него. Нека да станем да се молим. Дух на прозявка, дух на спане да изтезе от нас. В името на Отца! Алелуя, святи и душе! Ние те молим, Господи, Татко мой. Ти сега да събудиш народа си. Ти сега да дадеш победа в живота на всеки един брат, на всяка една сестра. Моля те, Господи, Татко мой, ти дай победа в живота на всеки един брат, на всяка една сестра. Защото ти си този, който благославяш. В името на Отца и Сина ти, Святия Дух, ние просим и молим това обновление, съживление в дадения човек. Ако ние не сме се наспали тази нощ, ти, Господи, Татко мой, сега ни дай мъдро сърце, за да живеем според Тебе, според Твоето Слово. Защото, Господи, Татко мой, това Слово е валидно за всеки един от нас. Затова те моля, Господи, святи душе, освободи ни, Господи, Татко мой, и ако не сме си отпочинали добре, то, Господи, Татко мой, ние те молим да бъдем, Господи, в Твоята почивка, в Твоето благословение. Амин, святи душе. Благодарим Ти, Господи. Амин. Займете места. Много хора заспаха, други се прозяват, така че, любезни души, на топло, на уютно, на хубаво слово. Така че аз искам да ви кажа, любезни души, че нашия дух трябва да бъде жив дух. Амин! Амин! Слава на Бога! Слава на Бога! Нека Сатана да не ни приспива. Нека да не се прозяваме. Ние стоим пред нашия Творец, любезни души. Затова ние трябва да се изправим и да кажем: ето, Господи, ние оставяме всичко в Твоите ръце.
В Римляни 4 глава 17 стих се казва: както е писано, направихте отец на много народи. Това говори за Авраам. Пред Бога, на когото повярва, който съживява мъртвите и извиква в действително съществувание онова, което не е съществувало. Искам отново да го прочета. Това говори апостола към римляните, като казва: както е писано, направихте отец на много народи. Ние знаем за кого говори Божието Слово. Това е Авраам, който Бог го благослови и го направи отец на много народи. И ние днеска се причисляваме към този народ. Амин! Слава да бъде на Бога! Пред Бога, на когото повярва. Защото Авраам повярва. И това му се вмени за правда. Който съживява мъртвите и извиква в действително съществувание онова, което не съществува. По времето на Авраам, любезни души, имаше ли Авраам деца? А Бог му говореше какво? Чрез твоето потомство ще се благословят всички народи и племена. Минаха много години. Той нямаше дете на обещание. А Бог му говореше. И Авраам какво направи? Понеже духът му беше дух жив, той вярваше на Господа, той му служеше и той излезе през нощта и броеше звездите. Защото Бог казва: твоето потомство ще бъде като колкото броя на звездите. Може ли да изброиш звездите? И днеска с мощни телескопи се откриват нови и нови галактики и звезди. А той с просто око отиваше и броеше. С вяра. Нямаше син, но обещание. Излизаше по морския бряг и броеше писачинките покрай брега. Защото Бог беше му казал, че твоето потомство ще бъде като морския пясък. Колкото морския пясък. Слава да бъде на Бога. Ние знаем, любезни души, че Бог го благослови на колко години, за да има дете. На 100 години. А Сара беше на колко? На 90. Точно така. Това беше едно свято благословение. Но колко годините бяха женени заедно и нямаха това, което Бог беше им обещал, го нямаше. Детето на обещанието. Но той в духа си вярваше. Той живееше по Божията воля. Защото Божията ръка, Божият дух беше върху него. Слава да бъде на Бога. И това, което беше, което не се виждаше, а Бог го извика в действителност. И на 100 години той имаше дете по обещание. Слава да бъде на Бога. Нека Бог да ви благослови. Във 2 Коринтяни 1 глава 9 стих се казва: даже ние счетохме, че бяхме приели смъртна присъда в себе си,
за да не се уповаваме на себе си, а на Бога, който възкресява от мъртвите. Който възкресява от мъртвите. Това е, любезни души, едно слово, което даже ние четохме, че бяхме приели смъртна присъда в себе си. Всичко това, което Божието Слово ни говори, то ни говори за наше благословение. То ни говори, защото Бог те обича, такъв какъвто си. И Бог е верен да те благослови. Бог е верен да утвърди в тебе Словото си. Защото Бог те обича. Псалм 104:30 казва: изпращаш ли духа си, те се създават и подновяват на земята. Нека, любезни души, отново искам да го прочета. Изпращаш ли духа си, те се създават и подновяваш лицето на земята. И подновяваш лицето на земята. По някой път ние много пъти сме се чудили как може, нали, и кой дава мъдрост на тези дървета. Пролетно време се разлистват. Виждаме една хубава, красива зеленина. Есента, когато дойде, започва всичко да капят листата от тях. И става една гледка, която не е много добра. Но идва зимата. Те спят. Но дали спят дърветата? Дали сме си задавали този въпрос? Знаете ли, любезни души, аз съм чувал много хора, които са овощари, които гледат овошки, които се занимават с този занаят, казват, че дърветата зимно време не спят. И по-е благоприятно да посадиш есента дръвче, младо дръвче в земята. И аз ги питам, защо? А те казват, че пускат коренчета, росни някакви коренчета, които са били благоприятни за пролетта. Аз посях 4 дръвчета тази пролет. Но искам да ви кажа, че есента посях едно дръвче, което е много малко, и когато чистя пътеката там пред къщи, от снега започнах да трупам, защото няма къде да го слагам снега, и започнах да трупам и върху това дръвче и си казах в себе си: това дръвче вече то ще си е умряло. Но, любезни души, моето очудване беше пролета, когато трябваше да се разлисти това дръвче, видях по него листа. И много по-хубави и по-буйни листа са листата от сега пролета, където ги посях. Така че Бог е този, който върши своето си дело. И Бог обновява всичко това. Ние си лягаме, ставаме, без да знаем пътят на Слънцето и Луната. Дали Земята се върти около Слънцето или Слънцето около Земята, ние не знаем, но чрез Божието Слово ние знаем, че едно от двете спря. Тогава, когато Исус Навин, който беше вожд на Израел след Мойсей, трябваше да превземе една земя. И той се биеше и каза: Слънце и луно спрете,
додето победим. Не знам кое спре. Ние знаем, че Земята се върти около своята ос. Земята ли спре или Слънцето спре? Ние не знаем кое е, но Бог върши своето си дело. Ние не знаем пътят на Слънцето какъв е. Но ние знаем, че сутринта в еди колко си часа то ще изгрее. И в колко часа ще залезе. Това е. Но ние не се интересуваме повече от това. Така че Бог е сътворил и правилно е поставил всички тези неща, за да бъдат добре за своето творение, което е човекът. Така че, братко и сестро, не отхвърляй своя Творец, но нека ръката му да бъде върху тебе. Амин. Защото Бог те благославя. В Иов 2 глава, 27 стих се казва: и ще познаете, че аз съм сред Израел и че съм Господ вашия Бог и че няма друг. И моят народ няма да никога вече да се посрами. Няма никога вече да се посрами. Слава да бъде на Бога. Нека Бог да ви благослови, любезни души. Ти и аз, които сме повярвали в Господа, Бог ни е призвал да бъдем люди на благословение. Не се притеснявай, братко и сестро. Остави проблемите си в ръката на Господа. Остави целият си товар в ръката на Господа. Защото Той е верен, за да го хвърли колкото стои изтока от запада. И да ни го помни вече. Бог да ви благослови. Амин. Брат Сашко иска да сподели с нас. Слава на Бога. В Словото пише да се молим Бог да ме употреби, да сме полезни на Царството Божие. Така утре ми предстои на пътуване до Родопите. Има една мисия, в която се включвам. Това е, мисията представлява благовестие по селата. Родопите селата има може би около 1000 села. Има села, в които изобщо няма и църкви. И това е един много опасен район. И имам нужда от вашата молитвена подкрепа през седмицата. Мисията представлява раздаване на библии, прожектиране на филма Исус, говорене на хората, общуване с тях, изграждане на практически взаимоотношения, понеже повечето са мюсюлмани. И работата става малко по-трудна. И да на Бог да даде успех. Това е третото ми ходене за разстояние на половин година. 7-8 месеца. И да на Бог да бъде с нас, да напази. Амин. Това е. Нека да дойдат брата и сестри, за да се молим за него. И другите нека да протегнат ръка така. Заповядайте. Нека да протегнат ръка така, да се молим за него. Халелуя! Халелуя! Святи душе! Ето братът, Господи Боже мой, отива да бъде светлина в този край. Да носи светлината, която си Ти, Исусе Христе. Защото Ти си пътят, истината и живота. Пази го, Господи Боже мой, от зли мисли. Пази го, Господи Боже мой, и го благославяй, Господи, в този край. Моля Те, Господи, защото само Ти, Господи, святи и душе, можеш да дадеш победа в неговия живот. И така с тази мисия, която отива, нека да бъде благословенна и нека, Господи Боже мой, да след това да прослави името Ти в събора на светиите. Благодарим Ти, Господи, благослови го, укрепи го, благослови и цялата мисия, която отива. Амин. Амин. Амин.
Благословено да бъде името на Господа. Нека Бог да ви благослови. Нека Бог да ви даде тази мъдрост в сърцата, за да живеем за Господа. Сега, вечерите души, нека да хвалим името Божие. Радваш ли се ти